Знаете ли, че е много лесно да пречистите дома си от негативна енергия само с няколко подръчни неща? Ако у дома има напрежение, безпокойство или усещане за застой, има голяма вероятност да става дума не за вас, а за енергията в пространството, която ви влияе. В това видео ще ви покажем как да я изчистите с прости, но силни методи. Първият начин е със свещ, а именно пречистване с огън. Запалваме бяла свещ и тръгваме от входната врата. Движим се по часовниковата стрелка през всяка стая. С пламъка символично озаряваме пространството. Премахваме тъмнината и отваряме път за нова енергия. Елементът огън отговаря за енергията в дома, носи светлина, сила и обновление. Изгаря застоялото и създава усещане за ново начало. Пречистване с пръчици, сноп билки или смола обновява енергията на въздуха, който отговаря за нашите мисли и движението на енергията. Използваме бяла салвия, пало санто или розмарин. Запалваме леко и оставяме да дими. Отново започваме от входа и минаваме по часовниковата стрелка, като насочваме дима към ъглите и местата с застояла енергия. Пречистването с тибетска пееща купа, камбанка или звънче създава вибрации, които променят пространството. В фъншуй, както и в магията, се ползват звънчета, камбанки и пеещи купи, които разпръскват негативната енергия. Създаваме звук с пееща купа, камбанка или дори звънче. Преминаваме из дома, оставяйки вибрациите да разбият напрежението. Звукът е свързан с елемента въздух и той влияе директно на честотата на пространството. Колкото по-чист е звукът, толкова по-леко става усещането. Пречистване с вода. Смесваме вода с морска сол, няколко капки етерично масло и щипка суха билка, например лавандула или розмарин, както и морска сол. С тази вода напръскваме прагове, прозорци и ъгли. Бонус е, ако имате заредена лунна или вещерска вода, но и обикновена ще свърши работа. И един съвет от личен опит – не пръскайте по стените, защото маслата оставят петънца. Тук използваме елементът вода. Той отговаря за нашите емоции, отмива негативното и създава усещане за мекота и спокойствие. Купички с сол и билки в ъглите. Поставяме в няколко ъгъла на дома малки купички с морска сол и сухи билки. Солта абсорбира негативната енергия, а билките, като лавандула, дафинов лист или розмарин, внасят спокойствие и защита. По този начин активираме елемента земя. Това е стабилността. Земният елемент заземява пространството и дава усещане за сигурност. Всеки от тези методи действа самостоятелно, но в комбинация ефектът е още по-силен. И не забравяйте, движението по часовниковата стрелка, започвайки от входа, е важно. Така подреждаме енергията в правилната посока. Ако опитате някой от методите, ще се радваме да споделите как ви е подействал в коментарите. Ако темата ви е интересна, харесайте, абонирайте се и ни последвайте за още практики за баланс и спокойствие у дома. Ако имате още време, може да изгледате някоя от тези видеа. Довиждане и не забравяйте, че само от вас зависи да направите от живота си магия.